Според мен нищо не сме научили от последната финансова криза. Реално, според мен причината не е само използването на деривати, но и политиките на Централната банка, която печата много пари, за да стабилизира пазара и пазара на акции, на облигации винаги да бъде във възходящ тренд. Просто не е възможно това да е винаги така. 2008 година, когато настъпи кризата, централните банки решиха да преборят кризата със същите средства, с които се е предизвикали, и според мен са направили проблема още по-голям. Тоест, в моите очи, те нищо не са научили от последната финансова криза. И именно за това смятаме, че инвестицията в физическо злато може да ви застрахова под една или друга форма от евентуално ново такова събитие, като това през 2008 година. Обикновено, когато имаме рязка промяна на злато, т.е. рязко нагоре, вече е твърде късно да си купувате физическо злато. Т.е. да, тя показва, че има криза, но вие ако започнете да купувате злато, когато дойде кризата, просто това не е правилният момент за купуване. По-добре да се застраховате предварително. Златото подходящо ли е за дългосрочна инвестиция? Ами, зависи от момента. И да, и не. Тоест, трябва да прецените каква е икономическата ситуация. Ако вие се страхувате, че нещо се случи с банковата система, момента е подходящ. Ако смятате, че времената са нормални, нивата на лихвените проценти са нормални, че няма някакви сериозни дисбаланси в икономиката, може би е по-добре да се ориентирате към нещо друго. Защото обикновено, когато цената на златото расте, това значи, че всички останали сектори в икономиката куцат. Тоест, зависи от вашата субективна, пак повтарям, преценка, дали икономиката е в добро състояние или не е в добро състояние. В исторически план се е доказало, че цената на златото долу-горе, спрямо всички останали реални стоки в икономиката, си е запазила стойността. Тоест, сега може да е малко по-ниско, утре да е малко по-високо, но то си запазва стойността. Да, няма голяма волатилност в цената. То понякога е волатилно, но не това е важното в случая. Важното е, ако го сравниме с всички останали валути, те губят стойността си във времето. Докато, пак казвам, в исторически план, златото не е загубило стойността си във времето. Дори ако погледнете съвременната политика на централните банки, повечето големи банки в света имат за цел да поддържат инфлация 2%. Т.е. те официално казват, ние ще обезценяваме валутата си. Вариантите не са много. Може да разгледаме варианта съхранение банков сейф или съхранение в частен сейф. Ако съхранението в банков сейф е по-сигурно, т.е. съхранявайки злато в банков сейф, обикновено риска е по-малък. Обаче проблема е, че в момента, когато ни потреба златото, има много голяма вероятност да имаме банкова ваканция, т.е. да не може да отидете и да го ползвате, да не го вземете от банката. Банката да е затворена, защото обикновено, когато настъпи кризата, има банкови ваканции и затварят банковата система. Да. В този ритм на... Всъщност Кипър, нали? Не само Кипър, слуша се и в България преди... Да. В Кипър беше по-драстичен случай, в Исландия имаме такъв случай и въобще навсякъде, когато в Гърция също така имаме такъв случай. Така че имаме много пресни такива случаи и това не е нещо, което е далече от нас. И точно в тези моменти, когато ние не можем да отидем да си изтеглиме парите от банката, ако сме си купили физическо злато, но сме го вкарали в банков сейф, ние просто не можем да отидем и да го ползваме, когато най-много ни трябва. В този ред на мисли, може би частният трезор е малко по-рисков, т.е. малко по-несигурен, но пък от тази гледна точка, че ще може да го ползвате, когато ви трябва това злато физическо, може би е по-добрия вариант. Но пак казвам, това е субективна преценка на отделния инвеститор. Също така, може да разгледаме и тезата в коя страна да се съхранява физическото злато, защото в световен мащаб има случаи, когато държавата конфискува физическото злато или забранява търговията на физическо злато, когато настъпи такава криза.
1933 година имало конфискация на злато в САЩ. До началото на 80-те гражданите на САЩ не са имали право да търгуват със злато. Тоест това също не е много далече във времето. И в този ред на мисли може да се замислиме дали да си съхраняваме златото в някоя друга страна или да диверсифицираме. Не е по-добър вариант. Купувайки монети с инвестиционна цел, вие купувате монета, която е, се търгува близко до борсовата цена на златото. Купувайки монета, която вече освен инвестиционна цел, защото тя отново ще бъде или златна, или сребърна, но има и някаква нумизматична стойност, вие вече влизате в един друг пазар, чието премии обикновено са по-високи, т.е. маржа купува-продава много по-голям на тези продукти, отколкото на инвестиционните монети, кючета, които в Тавекс предлага. Първо трябва да реши каква сума иска да инвестира в злато, ако говорим, после какви продукти да си закупи, което значи, че той трябва да определи каква ликвидност му трябва, колко дълго време иска да съхраня златото, къде ще го съхраня. Той трябва да се отговори на всички тези въпроси, при да предприеме стъпка към инвестиция в злато. Също така, инвестицията в физическо злато не е за всеки. Тоест, човек трябва да бъде сигурен, че предприема правилната стъпка. Инвестицията в физическо злато със сигурност не е тип спекулативна инвестиция, т.е. няма да забогатеете за един-два дена или година. По-скоро е с цел застраховка, съхраняване на стойността и това е много важно да го разберат самите инвеститори, че няма смисъл, ако искате да спекулирате, да купувате физическо злато, защото то обикновено се търгува на по-широки маржове, отколкото хартиеното злато. Но пак казвам, при едното имате един тип рискове, при другото нещо имате друг тип рискове и затова цената на едното е по-евтина, цената на другото е по-скъпа.